Не, че някой ме авторизирал за това, обаче смятам, че никой създател на съдържание в Инстаграм няма да ми се обиди, ако говоря от негово име. Ако искате любимия ви създател на съдържание да продължи да прави това, което прави, да се развива, моля ви, лайквайте постове. Защото, според самия CEO на Инстаграм, нищо друго, освен лайковете, няма такова голямо значение. Защото постове като този, в който коментарите са повече от лайковете, не помага. Но моля ви, не стойте като странични наблюдатели. Аз самата вече ще се опитам със сигурност да лайквам много повече постове, отколкото до сега, защото наистина е важно и това ни дава стимул да продължаваме напред. Вие като си отворите телефона и да има нещо смислено, което да гледате. Така че ако искате да ни подкрепите, това е предостатъчно. Наистина. Все пак хубаво е да пишете коментари, да споделяте постове, да запазвате поста. Това със сигурност също има значение. Но лайкове, тези малки червени сърчица. Моля ви.